И така, какво става, хора? Аз съм Сашката, вие ме знаете. Да ви припомня, тези дни имах малък проблем с Roblox, крашна ми и се наложи да я рестартна и не ми сейвна нищо. И както виждате, съм с абсолютно същите предмети, не ме питайте как го направих. Но някои оръжия ми липсват, едно оръжие ми липсва, но и някои фрутчета. И сега ще отидем до Second City. Но първо трябва да пребърнем едно копеленце преди това. Ето този чички ще ни даде ключа. Ето таки голям Roblox ключ. Естествено аз няма да тръгне като така като селяк, ще тръгна като чичка. Ето това вече е кораб. Ау. Добре, малко не е заразил, но не е проблем. Ето сега това е кораб. И заради това не успях тези дни да кача някои клипове. Да кача клипче. Защото ми крашна, играта ми бъгна и не успях да се върна нищо и трябваше да започна от начало. Което е много гадно. Но ето, всичко си е по-старому, базилката, електрическите юмруци, будата и копието, което е много щупено. За съжаление нямаше какво да направя. Трябваше да играя 4 дена, за да направя, за да се върна пак до тук. Ако не беше крашва, ще ga кача. Виждате, някои неща ми липсват. Което е много гадно, но парите си ги върнах, което е супер. Но нещо не ми хареса в положението. Какво да направим? Да убием този и да отидем до Second City най-после. От колко време го чакам това? Чичката е отдолу, ето точно тук. Аз мога и да читна и да мина през вратата, но няма да го правя. Ето го, финалния бос. Най-после. Нека да видя колко е силен. Е много здрав. Ела ми! Пали ти силата, ти си беден. Какво ми почвам да младе, ето. Направо си да бъде смърт. Голяма кула. О, как ме стъпна. Ето, той е мъртъв. Най-после. Ало. Да вървим до Second City и да видим какво ни чака там. Аз лично не знам какво е. Не съм гледал клипове. За първи път ще ми е. Предишния акаунт не успях да го апгрейдна и да отида до там, но защото крашна и не успях. За много се извинявам, че не успях, но да го поправя и да продължа. Какво да направя? Игра. И то каква точно не е игра това нещо. Се кори това чудо за игра. Сега ще отидем до това, ще видим новият Second City. Не знам за какво точно става дума, че въобще си нямам никаква представа. Може си да отидеш лично след 4 дена игра, като не е малко дни, и то без почивка. Вземаш кафе и почваш да играеш. Факт. Толкова трудно намерих будата. Толкова дълго събирах пари, че да си я върна. Никой не ми е дал, лично съм се купил от шопа, което е тъпо, но няма как да иначе да ги бия босовете по-елементарно, за да видим какво е. Ето това затворва. Нещо го изгубих. Какво става, къде това затворва?
Ало. Защо не видим пред мене? Мек нищо не се вижда. Остава! Това пък е. Добре. Това е пък. И заради тук световете. Така. Оп. Готови сме! Бойс. Най-после. Обаче ще отида на едно местенце, за да направя още една крачка и да видим какво е. За злоба. Сама ще видя шопа. Да видим дали има нещо долу. Ако ни изненадат, мога да го купя, ама не, аз другата ще играя с нея до смърт. Като ми страшне пак някакъв. Нека видим, да видим дали ще се виждим, дали ще се види главата колко струва вече, че аз въобще не помня. Не, няма да се види. Нека видим. Smoke, fire. Diamond, lighting, magma, Buddha, love food. Не. Тук да отида до това специално място и да ви покажа колко може да прави това копие. О! Ще излетя там, защото е близко, ето го. Толкова много фармих крила на ангели. Но... трябваше. Иначе нямаше как да се завърна в играта на 0 левел, без нищо и без никакви оръжия. Толкова хора ми се смяха, но... ето мен издигнат, обаче този път съм доста по-издигнат, колкото изглеждам. Само момент. Имам крила. Направих си малко удоволствие да си купя едно нещо и да ми се паднаха крила. Нека да апгрейдем копието. 12 ангелски крила, 14 магма камъка и 15 Нека да ходим до секъцето най-после, че нямам никакво търпение. Пак ще отлетя до там, защото ми е голям мързал да купувам пак. Мога, но... аз писах, че ще ходя за 5 секунди. Вижте ви. Аз имам вече меча. Една надникна само за магма револвър е в мене. Всичко се е педе, почти. Без едно оръжие. Да го изпусна. Още съм се тръгнал да писам вече. Ето очичката. Нека да ходим до новият айленд. О! Нека видим какво е, защото не съм идвал, не знам какво, къде точно са мисиите, ще видим. Дано да са яки мисиите, поне дано да има яки босове и някакви нови оръжия. Въобще не знам, но дай да видим. Тук съм, уоу, то гигантско бе. Това е гигантско място. Леле, докато заради мамка му. Achievement! Супер! Да разгледаме. Така малко. Да е по-широк екран, да виждате и вие. Чувам още един Buddha и Lightning, чувам да се развихрят някъде. Видим какво е. Знам какви са мисиите, не знам тук. Сега ще се издигнем. Воу! Кое това е? Какво има тук? Чувам Буда. Какво има тук? What? Що за бъгове са това? О!
стаса тук? Какво е положението? Виждате някакви екземпляри тук. Ной, добре. Какво става? Какво е положението? Какво е тук? Да отвърна. Я момент. Някой ще дойде ли? Май като виждам няма дойде никой. Голяма скука! Няма много ценно нещо яко, което да заложа, което е доста тъпо. Трябва да фармя много за друг фрут. Но ще видим. Може пък да намеря от някъде.